Господ ще ми помогне. Това ли прави Господ? Той помага. Кажете ми, защо Господ не помогна на мой невинен приятел, който мре без причина, докато виновници разхождат на свобода? Добре. Хубаво. Разбирам, че е изключение. Какво ще кажете за безбройните войни, обявени в негово име? Добре. Хубаво. Нека пропуснем безпричинните убийства за секунда. Става ли? Какво ще кажете за супата от фобии, расизъм, сексизъм и какво ли още не, в която ние всички заедно се давим ли заради него? И аз не говоря само за вашият Бог. Говоря за всички организирани религии. Елитарни групи, създадени да упражняват контрол. Наркопасьори, пристрастяващи хората към наркотика, наречен надежда. Последователите на Всевишния не са нищо друго, освен зависими наркомани, които искат да бият венозно своята доза измислици, за да поддържат своето ниво на допамин от невежество. Наркомани, които се страхуват да повярват в истината. Че всъщност няма вселенски ред. Няма вездесъща власт. Че всички религии са просто метастазиращи мозъчни черви, които са предназначени да ни разделят, за да бъдем по-лесно управлявани чрез шарлатаните, които ни командат. За тях сме едни редовно плащащи фенове, които искат да участват в зле написаната им научно-фантастична търговска платформа. Ако не искате да слушам моя въображаем приятел, то тогава подявате защо искате от мен да слушам вашият. Хората си мислят, че богатурят някакъв ключ към щастието. Това е неговия начин да те зароби. Съжалявам. Дори аз не съм толкова луд, че да повярвам в такава изкривена концепция за реалност. Така че майната му на Господ.